поканя в Бъди владетел и аз да съм ти пък на гости в твоя АХ-клуб. Да, АХ-клуб с Бени. да, И има много интересни теми, които сега ще засегнем, които са важни теми и ценни теми за много жени, пък и не само жени, за много хора, които супер много ни вълнуват. Голяма част, голям процент от хората се вълнуват от темата за здравето и за отслабването. Като отслабването аз го свързвам най-вече с здравето, а не толкова с красотата, но то е взаимно свързано, тъй като всички ние искаме да се чувстваме комфортно в нашите храмове, в нашите тела и някакси да имаме самочувствието и оттам и радостта, лекотата също така. Дори това какво ще облечем да ни стои добре е един много, много важен въпрос за емоционалното ни състояние. така И, е. а, ам, и аз знам, че ти имаш богат опит и много ценни неща може да споделиш на всички хора, които се вълнуват от тази тема. Аз също много се вълнувам, защото имам едни 5-10 кг, които искам да си върна от времето, когато си бях винаги, аз цял живот съм била много слаба, но откакто родих, някак си почна да става много по-трудно това и си качих едни 10 кг отгоре и съм едно йо-йо. И винаги стои и пред мен този казус. Като цяло толкова, не съм толкова потънала, но много често се чувствам много, много потънала в този въпрос. И ще се радвам ти да разкажеш твоята лична история, защото историите са по-силни от всяка една теория. Така е, един пример, хиляда обяснения. Така е. Наистина е така. Много се радвам, че задаваш тези въпроси, защото ние жените сме наистина едни феи. В нашия живот търпиме много промени и се справяме блестящо с тези промени. Колкото по-млади сме обаче, сме толкова по-податливи на тези промени, да ги менажираме. С времето става все по-трудно, защото настъпват и хормонални проблеми. И принципно аз винаги свързвам пубертета с менопаузата, защото се получава един много рязък дисбаланс и както в пубертета много момичета напълняват, променят се, така също и в менопаузата много от нас, жените, търпят едни промени, които после всичко се намества. Но разбира се, имам пряко връзка, като го казвам, и с бременностите, защото за да създадеме нов живот, или поне да го износим, нали, не го създаваме самички, но за да го износим, ние се променяме и всъщност търпиме големи промени, за да може след това да имаме щастието да имаме деца. И това е винаги съпътствано с голяма борба след това, колко бързо и как да се върнеш отново в тази форма, в която си бил преди това. И разбира се, че е въпрос на здраве, разбира се, че е въпрос и на себеоценка. Едно е да видиш една хубава стегната фигура, едно е да видиш нещо друго в огледалото. Но ако трябва да сме честни, за мен всичко е свързано и с това как изобщо се грижим за себе си. Защото не можеш да видиш в огледалото една стегната спортна жена, а пък всъщност да седиш пред телевизора и пред компютъра цял ден. И най-тъжното е, че аз винаги съм искала да видя тази жена в огледалото, но никога не съм била. И сега имаше една много хубава мъдра приказка на Марк Аврели. Господи, дай ми мъдрост да разбера кога нещо не мога да променя нещата, които мога и да мога да правя разлика между едното и другото. Да,
Според мен всяка жена може да получи тази фигура, която иска, но естествено, че трябва да се потруди за това. Смисъл, това не е нещо, което да кажеш искам и да кажеш ом и то да дойде. Е както едно цветенце. Иска се първо да разбереш кое цветенце искаш да си вземеш вкъщи, да му посееш семенцето, ако не си го купиш готово, искам да кажа, от цветарския магазин. Но ако искаш да си отгледаш едно растение, първо трябва да го посадиш и след това лека по лека да го поливаш, да му даваш това, което има нужда, защото някои цветя имат нужда от много слънце, други обаче не обичат. И са капризни, орхидеята обича да ня поливат много, други цветя обичат. Всичките цветя са различни. И Да, затова по принцип имам две неща в връзка с този въпрос, който ми задаваш и винаги го повтарям. Едното е, че се изисква постоянство, да. за да видиш наистина това, което искаш да видиш и да разбираш, че това е процес. Ако нямаш тази фигура, да се запиташ защо я нямаш, да бъдеш честен към себе си и след това да си помислиш какво можеш да направиш и обаче да го правиш. Както казва Джо Диспенса, най-трудно е да разчупиш навика да бъдеш себе си. Оказва се, че ние сме подвластни на нашите навици. И ми беше много интересно, когато за семинара си напълняване в менопаузата, който може да видите в YouTube, просто ставаше въпрос доколко епигенетиката показва, че ние не сме подвластни само на генетичния материал, който носим, а че Да, средата и че нашите решения всъщност могат да доведат до промени. И изведнъж си помислих, да, верно е, обаче си помислих, добре, а ние колко пъти говорим за генетика само като генетичен материал, а колко много наследяваме като навици от нашата фамилия. да, Дали нашата фамилия е била активна през събота, неделя или всички са оставали по креватите и всеки е дишал така, просто, нали, когато няма активност, няма откъде тя да се появи. И това идва от навиците много често. Дали да се отнасяш към тялото си спортно, да си кажеш, аз трябва наистина да се погрижа, да се запиша някъде, да спортувам, за да може да се изгради това, което да носи костната материя. Нали? Мускулите са тези, ставите. И си дадах сметка, че ние сме наистина подвластни на нашите навици. И затова най-трудното е да се бориш и да вървиш не срещу себе си, но да вървиш в друга посока, от тази, в която си свикнал винаги. И всъщност това ме довежда до отговора, че в Аха Клуб с Бени ние много говориме за това, че това е един процес и че няма обща рецепта. Аз съм ужасно против общите рецепти. да, Една да, всичко е диета, която индивидуално. помага на някой, не означава автоматично, че ще помогне на теб. Да, да, И точно това, така. че някой е отслабнал с тичането, ами тичането много натоварва колената и глезените. За хората, които са много пълни, това Да, е проблем. И за точно. това трябва да бъде абсолютно всеки един различен случай разгледан по-отделно. И както казваш ти, за тебе ти изглеждаш за мен прекрасно. Ти си много женствена за мене, наистина фея, но ако на тебе ти пречат, тогава трябва да човек да си помисли, окей, аз пък искам нещо друго, как да го постигне? И човек да върви с всеки един отделен случай абсолютно различно. Да, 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 да. Това за мен е най-важно в целият този процес, един много ярък индивидуален подход. Направила съм връзка между вътрешните емоционални чувства и съм Мгм. наблюдавала тялото си как реагира, когато съм в някакви по-интензивни чувства. И, и го има и двата варианта. Има го и отслабването, т.е. автоматично организма тръгва да отслабва, защото не ти се яде толкова. Хората имат любими занимания и може би това е нещото, което е ключенце към това как да направим този процес любим и приятен. А, Мгм. и нещото, което мен в годините страшно много ме е зареждало и което правя абсолютно без никакъв зор и без, защото трябва да го правя, защото това ще ми донесе здраве, ама защото трябва, са салса танците.
Това е нещо, което правя абсолютно без да трябва. То е, то е просто едно удоволствие за мен. И, и толкова години вече това е моето хоби. А, и там не усещам никакъв зор, въпреки че горенето на калории е изключително голямо, колкото на фитнес, да речем, примерно, мога да го сравня. Някои хора казват, че много повече дори горят там и много повече изхвърлят от себе си, отколкото ако ходят на фитнес. А, Ти имаш ли твои любими занимания, кое и как гледаш на нещата относно това нещата да бъдат удоволствия, а не програма? Ние пак стигнахме до там, където искахме да стигнем за Мгм. емоциите. Да. Че всъщност, когато човек се зарежда позитивно с емоции, нали, има неща, които ни въздействат отрицателно и ние реагираме спрямо тези емоции. По някой път те спят дълбоко на клетъчно ниво. Неща, които имаме като спомени от миналото, те си остават в тялото и ние просто имат тригери, които като натиснат някакъв вид стар спомен, ние реагираме, тялото ни реагира по този начин. И хубавите емоции, разбира се, те карат да се чувстваш по специален начин. И това, което правиш с хубава емоция, независимо дали е трудно или не, го преодоляваш много по-лесно. Затова е много хубаво човек стратегически да си избира неща, в които се чувства добре. Не може да има Да. за всички едно и също. И аз се радвам, аз поделям твоята любов към танците. Когато бях малка, обожавах сватбите, защото отивах и започвах да танцувам и много ми харесваше. Танците и до ден днешен ми дават възможност да изразя своето тяло и да изразя емоциите си. И не знам дали знаеш, че емоция идва от energy, emotion. И всъщност, М, когато имаме нужда да изразим емоциите, тогава освобождаваме тялото си от тях. И хубавите емоции обаче вливат допълнителна енергия в тялото. И аз лично обожавам да танцувам и другото, което е, че много обичам да плувам. За мен плуването винаги е било една невероятна възможност да се чувствам добре, защото в водата нямаш тежест. да. И всъщност това е невероятно усещане за тялото, а същевременно можеш като спорт да задвижиш абсолютно всички двигателни групи, мускулни групи и същевременно да подобриш дишането си, да М, станеш по-издръжлив. Така че плуването е много добър избор, когато м, човек иска да отслабне. И като всеки един спорт, сега дали е танц или спорт, но когато човек се запише някъде, той започва да го прави регулярно. да. И моята тайна, аз мятам, че когато човек плаща, се грижи по-добре за себе си. М, Случвало ми се много често да забележа неща, които съм направила като подарък към някого. Да. Ако няма това отношение до когато вече си се записал, платил си, знаеш си програмата, е друго и според мен най-отправната точка в тези моменти идва, когато ти решиш да си подариш това на себе си. Да. За мен затова казвам, искам да съм добър пример за много жени. Моето кредо е да предавам нататъка своя опит. Аз не съм научен експерт в темата за отслабването, но от друга страна в моя цялостен житейски път винаги съм била в стремеж да отслабна и да стана все пак в по-добра форма. И съм натрупала много различен опит от този типичния, класическия, да направиш различни видове диети, Да. да следваш някакви примери. Просто минала съм по целия този път и човек в един момент разбира, че докато не си промениш мисленето, Мгм. няма начин да промениш трайно. Нали, чрез някаква диета или режим ти можеш да отслабнеш, но ако това нещо не се поддържа като програма в главата ти, рано или късно искаш да се върнеш към твоето си. Да, да. Някак си все едно за малко си помислил, чакай сега ще поиграя на Анджелина Джоли и ще ходя така, така. Обаче това за хъп и си пак ти.
В релсата, която е с удобно издълбани коловози. Там е И толкова защо удобно. е така? Да, защо е така? Защото това е свързано с нашите очаквания и мисли. Тогава там се чувстваме добре. Да. Това, което ни е автоматизирано и го имаме като навици и програми, които от години са в главата ти, като се върнеш тях има на усещане, аз съм си у дома. И макар, че знаеш, че не е хубаво, Да. а го правиш. Светлана Бронникова нарича диетите като затвор. И М. когато вече не си на диета, той е като бяг. Искаш през цялото време да избягаш от този затвор. Докато си на диета, си викаш, айде още малко и после... Ам, А не можеш да си го представиш, че може да е просто начин на живот. Тоест, ами много хора не успяват. страхуват ли се? Къде е проблема? Удобството, това казвам аз, Да. удобството на невронните пътечки, които са вече извървяни и ги имаш в главата си като програми. Те просто те подемат и ти се чувстваш така, като в свои води. Ох, отдъхнах си, сега Познато. мога Да. Да да, ти е мога да си познато. хапна сутринта филийката, лютеницата, маслото, както в детството и се чувстваш това детенце, което мама му е казала, ето майче, ела Рожбо или баба. И ти се чувстваш добре, в сигурни води си. И си казва, чакай, малката да отиша, ще й дам една филийка. И се чувстваш добре. Храната много често се появява регулатор на нашите състояния. Затова аз много говоря за емоционалното хранене, защото то не е свързано само с усещането за засищане в стомаха, а за регулиране на емоциите. И Точно. когато човек дъвче, все едно преглъща всичко и то, ще го преживее това. И Или си храна набавяш си все едно липсващи удоволствия и храната ти дава удоволствие и ти си набавяш липсата на удоволствие. Така го разчитам аз. Все едно, имам нужда от малко удоволствие. Я да си хапна малко шоколадче или малко това нещо, така да ми стане хубаво. Специално за захарта бях чела, че е по-силно пристрастяването, отколкото на към хероина. М. Защото веднага дава в мозъка средство за сигнал за успокоение. Много бързо. А от друга страна, ние като си кажем няма да ям захар, си купуваме неща, които имат скрита захар. Да, Те да. не стоят на предна линия. И ти, като ти си мислиш, като не ям шоколад и като не ям, примерно, сладкиши, аз съм отказала захарта. Да. А всъщност те са много скрити и ако сте забелязали всичките тези съставките на хранителните, всичките са толкова мънички, че ти да не можеш да ги прочетеш. Да. Защото да не можеш да видиш, има един трик, това, което стои най-отпред е с най-голямо процентно съдържание. Ага. И е много хубаво човек да погледне, и да види всъщност какво има вътре. Но възможността да избягаш от захарта е много трудна, защото я има скрита в много М. различни наименования, като декстроза, глюкозен сироп. Ти изобщо не знаеш за какво става въпрос, то пак си е захар. Да, да, Не да. пише захар. Не И мисля, пише. че това е това чувство, за което ти говореше. Изведнъж си викаш, стана ми Да, хубаво. точно. Да, абсолютно. Това си е набавяне на някакви хормони на щастието, според мен. И ние си ги трупаме и, нали, може да е с захар, може и да е с други храни, но като че ли неосъзнато нужди, които имаме, не че толкова не сме щастливи сякаш, казваме себе, аз съм щастлив човек все пак, и въпреки това набавяш някакви неща. Тоест, имаш си потребност и си ги набавяш. Това е много подхлъзващо и си кажеш, колко съм слаб. Поне като няма резултат, поне да ми стане хубаво. Така. Да, Много, това е момента на отчаянието, за да, което ти говориш. да, Да, толкова това е труд, момента на толкова ходих, толкова не знам си какво да, правих, толкова да. глад и такова. И какво? М. И накрая няма нищо, един половин килограм. Я тук да си направя кефа, поне.
Хрумват ми две неща във връзка с това, което току-що каза. Едното е, че всъщност храненето не е само въпрос на засищане на стомаха, има социален аспект в храненето. Т.е. когато се прибереме всички вкъщи, ние се виждаме за пръв път всички заедно. Искаме да прекараме време заедно, искаме да поговорим и да споделиме храната. О, да. Храната е свързана с много традиции. Празниците ни са свързани с определени хранения. Има специални неща, които означават нашите традиции. Питката по Коледа, козунака за Великден. Ние сме свързани с храненето по най-различни начини в социален аспект. Да се видиш с някой, хайде да се видим на едно кафе. Рожденият ден е свързан с торта. Да. Целият този социален аспект на храната обикновено остава скрит, когато се говори за диети, а всъщност това са малките препъни камъчета. Защото когато отидеме и искаме да се видиме с хора, всъщност ние сме на някакъв режим, това ни спира. И естествено, че ако не знаем как да се справим с тези ситуации, точно както казах, тя бях толкова дълго време и сега, айде вече стига. И да, другото е, че всъщност ние се награждаваме с храна, награждаваме децата си от малки. Когато едно детенце плаче, ела ще дам нещо сладичко, ела ще дам нещо, бабите много често. Мислиме, че като се нахранят децата, ще забравят за лошото, а те свикват по този начин да регулират емоциите. И не става въпрос само за отрицателните. Аз дълги години се ядосвах, като ме питаха, ставало въпрос, защо съм пълна, защото за да има един човек много години проблеми с килограмите, значи има някаква дълбочинна причина. Тя не е защото човек просто си хапва. Много хора хапват. Въпросът е защо един човек е пълен и защо въпреки всички опити продължава да бъде пълен. И в един момент се ядосвах, като ме питат, утешаваш ли се с храна. Не се утешавам, хора. Аз не сядам, като съм тъжна, да се нахраня. Обаче с годините осъзнах, че ти регулираш и дори щастието. Когато си щастлив, смяташ, че трябва да се нахраниш. Да се почерпиш. Да отидеш с приятели, да го нали. Това е наистина регулация на емоциите. Тя не е само да кажа, много съм тъжна, чакай да се нахраня. Не е свързано само с тъга. Да. Затова аз го слагам във втора чакра. Втора чакра са емоциите и удоволствията, но и зависимостите са там. Да. А там е и водата. Одеве като спомена плуването, водата, чашката. Да, зависимостите, въобще удоволствията като цяло. Танците дори регулират втора чакра. И да. За мен храната трябва да бъде удоволствие. Аз лично не съм привърженик на това, че когато човек има проблеми с храненето или с килограмите, той трябва да вижда храната като враг. Винаги нашето тяло се нуждае от енергия и откакто съществуваме, ние се храним за да живеем, ние спиме за да живеем и ние дишаме. Това са основни потребности. За мен незадоволяването на тези потребности води до проблеми. Да. И затова аз съм против това да се говори, че яш по-малко или ти трябва да погладуваш. Гладува се за здраве, а не за да отслабнеш. И освен това, отказ от храна обикновено за мен е много голям признак за автоагресия. Ако не е под влияние на лично решение, аз искам да пречистя организма си в момента и ще избера най-доброто за мен. Но когато ти решаваш да се откажеш от храна или започваш да повръщаш, след като си ял, за да не спълнееш, това вече е автоагресивно поведение и не е нормално. За мен не е нормално да кажеш на един човек не яш. Въпросът е какво да ядеш. И храната трябва наистина да бъде удоволствие. Има един момент, в който когато се нахраниш и знаеш, че си дал най-доброто за себе си, си щастлив. И хитрия начин за мен е отново да се върна на въпроса ти. Ако искаш да бъдеш щастлив и да се храниш, е да избираш най-доброто за себе си. Да си купуваш храна, която е сезонна, която е колкото се може с по-малко химия преработвана, да избереш храна, която ти обичаш. Няма никакъв смисъл някой да ме убеждава колко е хубаво, примерно,
да ям бобени зърна, такива М, покълнали, ако на мен ми мирише на земя, на растение и да, аз не мога да го харесвам това нещо. разбира Но се. ако ми харесва, тогава това е моето. М, И затова за мен, както повтарям се, но ще го кажа пак с да, удоволствие, индивидуалният подход към всеки един човек, към неговите вкусове и към неговата наследствена памет, какво е хубаво било. Трябва много да се подхожда внимателно към всеки един човек, да се намерят всичките неща, които му доставят удоволствие, радост и с тях човек да работи, да обърне фокуса и просто да надгражда на тези неща, които на този човек му харесват, за да ги прави с удоволствие. Трика, за да надвиеш навика да бъдеш себе си, е да намериш нещо ново и да го закачиш към нещо старо, което обаче е полезно и обичаш. точно И така. тогава се получава магията на Нещото, промяната. което ми направи впечатление в една много, аз съм сигурна, че си е срещала книгата, сигурно си и чела Атомни навици. Там, Да, да, там ми направи впечатление точно това, как да прикрепваме навика към някой друг. Тоест към да, вече утвърден навик залепваме един нов. И да, примерно, когато си правим сутрешната напитка, докато примерно се стопли водата или нещо такова, да речем да направим малко коремни преси. Да да, използваш ето това малко отрязъче от време не в просто седене и чакане на нещото да стане, а да, да използваш мънишкия микромомент за нещо, да, което да правиш всеки ден, може да е за една минута. И бавно става промяната, бавно се градят навиците, забравяме ги, но после пак има нещо, което е останало като невронче, като връзка и пак почваме да, докато все по-често го правим, докато стане да. вече навик утвърден. Така И е. Съгласна съм. това е наистина много хубав пример даде за това да прикрепваме навиците към други. Вече утвърдените, защото ние всички имаме утвърдени навици. И може да Да. си ги използваме по много добър начин. И другото, което е, че човек може да си зарежда водата. Предполагам, че повечето хора вече са чували за Масаро Емото, японеца, който за първи път успя да направи снимки под Да. микроскоп на кристалите на водата, за да покаже всъщност какво се случва с нашите мисли. Защото все пак Аха Бенис клуб е квантов клуб, в смисъл квантово отслабване. И ми се струва много важно да се разбира, че при нас не става въпрос за диети или за режими. Те ги има в интернет пространството М, навсякъде. Това, което обаче нас ни отличава е, че ние много говорим за това какво правят мислите с нас. А аз м, обичам да давам Масаро Емото за пример, защото той човека действително показва каква става красива водата, когато й кажеш обичам те. да. И мисля, че много е важно да се зареждаме всеки Божи ден с това. И Димков, между другото, го е правил години наред, винаги е пил вода и е зареждал сутрин с мислите си. Неговата дъщеря също обясняваше как той винаги е казвал сила за сърцето и любов ли за... Не сила за ума, а любов за сърцето и тогава пие вода. М, А, просто чела съм и за това, че можеш да пишеш. Аз съм да. слаба и да оставиш през нощта водата да се зареди от Мгм. графичната информация, която То носят не е само думите. графичната, по-скоро то даже емоционалната, докато го пишеш това нещо, ти генерираш мисли, които са вълни, които създават тази вибрация, защото а, Да, едно и също нещо, ето днес случайно попаднах на едно момченце, което говореше какво значи, примерно, името Еди кое си на японски, т.е. на различни езици, различни значения, но ние какво им да, придаваме, какви значения придаваме на тези слова, на тези графики, всичко идва пак през нашите мисли, нашата енергия. така е, така А, е. защото чертичка за някой, чертичка за друг, какво означава тази чертичка, вече генерира Иероглиф, тези мисли. И така знаците е. имат значение и сила, когато ние им придадем с нашите пак Да. мисли. По същия начин Всичко е енергия. Енергия. цветовете носят вибрации, звуковете,
А, и ние самите Да, съдържаме да, вода в организма си, която като си зареждаме с положителна емоция, а, също правим ефекта, на който а, той прави с водата. така е. Това са толкова малки неща, а правят толкова много. И не знам защо някак си не им се обръща внимание. Толкова често забравяме да си кажем обичам те. Мгм. Просто наистина по някой път изглежда, обичат се. Ама това е отново ти задаваш една формула. И когато си казваме, че се обичаме и се галиме, едни дребни жестове правиме много повече за някого, отколкото ако не го правим. Моя син като излиза, има изпит, аз винаги му казвам благославям те или му казвам успехи, той се, мама, и му е толкова смешно, той е на 19. И аз му казвам, мама, аз те благославям с любов, Да. викам ти както и той после се връща. Успях? Ма викам, защото аз ти казах. Но и аз, когато имам нужда, се обаждам на сестра ми или се обаждам на някоя по-възрастна жена от фамилията и просто казвам, може ли само да ме благословиш? И обикновено реакцията е много мила, защото човек се радва, че може да те благослови и ти го дава с любов. И ти усещаш тази енергия, ама буквално като на кокошина ни я усещаш и те зарежда. Това наистина много зарежда. Затова аз вярвам в наричането. Да, да. Това ли може да наречем колективна енергия? Да, да. Много силна става колективната енергия и аз мятам, че ние жените имаме голямо разбиране за това, защото ние винаги сме обичали магиосничеството. Търсили сме от цялата Вселена помощ да получим, защото сме осъзнавали колко сме подвластни на Луната и на нейното движение с нашия 28 цикъл месец, Да, нали, просто точно. на 28 дена идва менструация. Просто някакси ти вървиш в този лунен цикъл, Да. всеки по своя начин. Но да, има невероятна енергия и аз го усетих за първи път, когато започнах да пея в хор. М. След като се разведох, точно всъщност то някакси много съвпаднаха нещата. И аз имах нужда, бях си обещала да намеря начин да се социализирам, за да мога да премина през това. И намерих групи, в които да пея караоке, хор, танци, всякакви неща. Да. Но в хора попаднах на много хубава среда, защото все пак аз живея в Австрия, в Виена и ти си далече от всичко това, което ти е познато от България. И изведнъж попаднах на българи, български хора към българското посолство. И едни одухотворени хора, сега не бих казала хъшове, но има така един елемент, го М. има. И повечето удовлетворени, симпатични. Те така ме поеха. Изведнъж усетих такава човешка любов. И в деня, в който отидах на една много важна операция, аз просто нямаше на кой да се обадя. Нямам вече майка, баща. Няма кой, освен моята сестра, разбира се, но имах нужда от подкрепа и ми се обадих и им казах, може ли утре в 10 часа всички да ми стискате палци? Боже, като се започна. Успех, успех, всичко ще мине. Моето момиче, ние сме с теб. Да. И аз просто имах чувството, наистина усещаш тази човешка топлина. И в такива моменти наистина има човек нужда от хора. Моята баба казваше покойна, за сватби, погребения, чедо се искат хора. И Мгм. наистина това е усещането на човешката топлина. А за другото, много се увеличава енергийния поток. Когато И много хора хорото, мислят да, също, купола също, хорото, да, цялото да, това нещо, скупването на хора на едно да, място, да много се е силно. хванем за ръце също. Да, В едно кръг. време не е било случайно, да, да. Има голяма сила това и човек я усеща, когато има нужда от нея и когато някой му я даде. Иначе звучи малко абстрактно, М. но едно от нещата, което ми е много интересно и го наблюдавам като феномен, предполагам, че и ти, Мгм. когато си в АХА клуб, аз не говоря само за моя, но дори Да. когато в АХА бизнес клуб участваш, тези хора ти не ги виждаш. М. Една група, обаче, когато нещо има нужда от помощ, всички като кажат с теб съм и Да, ти го усещаш. Ти го усещаш, буквално го усещаш. точно така е. И за това направих и онова сладко видео зад кадър,
което ти пратих, защото когато аз започнах втория си семинар и естествено, че още има много неща, които да изпипам, да науча. Аз обичам да правя семинари, защото ми е много приятно да споделям неща с други, които съм научила. Но започна с един малък фалстарт и беше толкова сладко, как всичките изведнъж се турнаха да ми помагат и аз изведнъж се видях отстрани, така ми стана драго и го направих после за making of, за кадър, защото много сладко беше Много тази... сладко. Да, цялостно желание да помогнеш на някого от много различни хора. Много е приятно. Аз не знам ти Бени, как си, исках да питам. да, Ти като видиш някой човек, усещаш ли неговата енергия? имам чувството, че усещам. Да, някакси а, ние жените сме много интуитивни като цяло. Не случайно, да, епифизата ни, не случайно затова така много ги усещаме нещата. И смея да кажа, че имам силна интуиция и всъщност интуицията е връзката ни с висшето аз, добрия контакт с висшето ни аз. И когато интуицията ни подсказва разни неща, ам, не греши. И много често случвало ли се да се ядосаш, защото просто не си чул интуицията си, вътрешното си аз, а Да, си се доверил на да, някой друг, който ти да. каза, бе така направи, защото така е по-добре. И ти, М. нали, взел си го като авторитет, послушал си го, примерно, а то се окаже, че всъщност при теб е било истина, по-верния път. Защото ние имаме такъв апарат като компас на къде да ходим и какво да правим. Просто много често не му се доверяваме. Аз А, смятам, че човек усеща енергията на другия. Когато някой има силна енергия и той е чист, ти го да, усещаш като една аура около него и да, усещаш, че може да му се довериш на този човек, че ти е интересно, че искаш да бъдеш до него. Той е да, така привлекателно. Има хора, които излъчат една енергия, просто не ти си иска да бъдеш до тях. Някакси просто виждаш ги и усещаш, да, наистина като животинче усещаш, да, че не ти си иска да бъдеш до тях. да, да. М, За това говорех аз за енергията, Мгм. която един човек излъчва. Много хора го наричат харизма. Аз смятам, че това е енергия, духовната енергия, която човек излъчва и начина по който той успява така да блести. И ти като усетиш тази хубава енергия, ти си иска още. Ти си иска още така някак си все едно. Бени, ти Ох, не, носиш точно тази енергия за мен. Аз така. аз за теб исках да го кажа. За теб исках да го кажа. Много, много ми харесва всичко, което правиш и когато аз за първи път, като те видях, имах чувство точно за един усмихнат, спокоен, слънчев човек, който има много да даде. После присъствах на ти беше направил като мастер-клас за това как да се гримираме Да, и беше толкова автентична. Според мен е голяма сила да бъдеш автентичен. Защото тогава, когато си без маска и без грим, човек усеща твоята същност, начина по който реагираш, дали реагираш естествено. И мисля, че това е много завладяващо. Мисля, че това е голям чар да бъдеш автентичен и да бъдеш, ти си много елегантна и много нежна и човек усеща твоята креативност в най-различни планове. много ти благодаря, Бени. Много мило, просто много сърдечна си и, и ме поласка. Какви са твоите победи? Похвали ми се с твоите победи, защото личният пример е нещо, което много така помага хората да се отъждествят, да се припознаят. И, и винаги личната история е много силна. Аз знам, че ти имаш голяма победа в това отношение. Много си мила, че питаш. Аз никога не съм се идентифицирала само с тялото си. Много е странно, мисля, че може би е хубаво да го чуят много други жени. Никога не съм се идентифицирала с тялото си. М, Аз, затваряйки си очите, виждам и винаги съм виждала една хубава жена
И никога не съм разбирала защо тялото ми е по-различно от това, което съм аз. Не мога да си купя дрехи Да, специални. А, но, но обратно на въпроса ти, има много неща, с които се гордея. Гордея се, че съм майка. да, Гордея се с това, че а, успях да докажа да разчупя статуквото не само чрез отслабването си, а и чрез това, че се реших да избера да бъда щастлива, а не да бъда удобна. Това да, е много труден избор след 17 годишен брак. Това е като един проект, който много години си развивал и много трудно да видиш, че такова нещо пропада. Но в един момент, в който трябва да избереш дали да бъдеш щастлив или защото трябва така, да, когато решиш да бъдеш щастлив и докажеш после и на сина си, че това е много важно решение. И се радвам, че с моя бивш съпруг сме добри приятели и се разделихме по един много хубав начин. м, Но ето такива неща ме карат да си лягам щастлива и да заспивам щастлива. И това са моментите, в които усещаш, че сърдето ти пее. А другият, за който ти ме питаш, е, че отслабнах 30 килограма. И той обаче не е свързан само с външността, както казах. Защото в момента, в да, който аз имах голяма нужда да преоткрия себе си преди 3 години и да реша какво да правя. Мисля, че за много от нас корона времето беше свързано да, с един много голям изпит. Да видиш себе си, колко струваш, дали ти можеш да мислиш самостоятелно, дали имаш силата да отстояваш позицията си. И тогава всъщност аз установих, че аз не съм щастлива с това, което сме в тази констелация, която бяхме. да, И започнах да се занимавам с себе си, да искам да променя много неща. И всъщност моето отслабване е резултат на промяната на моето мислене. м, И за това, че се случи толкова много килограми наведнъж, беше просто моята ръчна спирачка, защото аз съм привърженик на а, на холистичния поглед към човека. За мен е симптоматично да се лекува нещо, няма никакъв смисъл, ако не се стигне до причината за нещата. Аз разбрах, че моята пълнота е симптом на мгм, проблем, който аз имам, а не е причината, която аз цял живот се опитвах да променя. да, Аз идвам от семейство, в което Димков беше на високо, имаше много голямо значение. Събирали сме билки, баща ми, неговите родители бяха йоги. м, В семейство се лекувахме с ирисова диагностика. Аз се лекувам от години наред само с хомеопатия. Но има моменти, в които ние знаеме, че това не е достатъчно. В да, смисъл, ако си щупя ръката, ще отида в болница и ще остава да я гипсират. Ако имам апендисит, ще отида да се оперирам. Аз в един момент се погледнах и след като поредния път, в който бях отслабва 28 кг, 25, смисъл, това е наистина много голяма битка с килограмите. И в един момент разбираш, че това е абсолютно безмислено. Килограми няма начин. И тогава всъщност аз започнах да се занимавам с неврографика и разбрах, че аз всъщност не забелязвам своите емоции. Не мгм, забелязвам как се чувствам и съм свикнала като един малък уловен войник да си казвам, няма значение, аз ще се справя. Аз м, ще се справя, аз съм силна. И тази сила, която аз исках да излъчвам в духовен план, аз я приемах в телесен. Не си позволявах да съм слаба, да покажа слабост. И в този смисъл моето тяло беше решило на психосоматично ниво винаги да ме защитава, да показва сила, да показва... Мен като ме види човек, смята, че аз с всичко се справям така, което много ми харесва, но разбира се, че не е така. м, И когато си позволих да бъда слаба, да навлезна в най-тъмните моменти, кътчета на душата, в които не искаш да се връщаш, защото просто боли. да, Когато моята майка си отиваше от рак на дебелото черво, беше за нас трудно, защото и аз с сестра ми живееме в чужбина. м, И това беше последната ми връзка така с най-близките в България. И след това човек се чувства в вакуум. И започваш да преразглеждаш всичко, което ти се е случило, кое искаш, кое не искаш. Изведнъж се получава наистина едно много силно
тези 50 години са свързани с наистина големи кризи, защото хората, които обичаш, остават с гърба ти, ти трябва да продължиш по друг начин. И аз тогава разбрах, че килограмите са само симптом. Събудих се след смъртта на майка си, 8 килограма бях напълняла и не можех да повярвам. Истината е, че аз летях между България и Виена и просто ми беше след това какво ям. И в момента, в който започнах да се занимавам с неврографика, да достигам до своите емоции и да разбирам причините за поведението си, да разбирам това всъщност защо се чувствам така или иначе, аз започнах да откривам коя съм. И разбрах, че искам да променя изцяло много неща и започнах да се занимавам и с тест. Запознах се с Мартина Иванова и тя ми помогна тогава много да преодолея някои трудности и всъщност ми показа колко е важно да се справим с нашите емоционални травми, които стоят на клетъчно ниво. Когато се освобождавам от тях, люспа по люспа, ние изведнъж започваме да успокояваме, енергията минава по друг начин в тялото ни. И аз си обещах да се обичам и да се погрижа за себе си. И всъщност аз се оперирах стомаха. Да. И отслабнах драстично много, наистина, по тази причина. Но реално, моят път започна преди това и моят път ще продължи, защото това е само един процес и той само дава определен обем от проблематиката да пребориш, Да. другото горе, защото ти не си оперирал мозъка си, а само стомаха си. Това аз съм много горда, че след като мина този период, аз продължавам да отслабвам, не защото съм се оперирала, защото много съзнателно се отнасям към себе си и защото се отнасям с уважение към всичко, което правя. Моята тайна мисия с Аха Бени Клуб е аз да бъда пример за останалите. И когато ти си пример за останалите, ти не можеш просто да... Да се чупиш, да се чупиш. Не. Да. И затова това е един процес на обмяна. Аз предавам на хората всичко, което съм научила с любов. Наистина бих го правила и без пари. Бих го правила просто ето така от желание да помагам на хората. Но разбира се, в един момент човек открива и възможност да се развива професионално. За мен парите са енергия, те са част от като реинвестиция. Хората, влизайки в клуба ни, просто наистина плащат пари, но за мен тези пари са възможност аз да инвестирам в по-добри програми за преработка на видеа, в книги, които да прочета, неща. Тоест, това е един обмен. Да. Хората получават от мен наистина моето менторство, моята човешка любов и загриженост, те да бъдат добре и да се чувстват във всеки един момент от влизането си в клуба наистина обгрижени. На мен ми е важно какво се случва с всеки един човек. От друга страна, аз мога по този начин наистина да се чувствам и аз обгрижена, че тези хора ми дават нещо насреща и аз се чувствам задължена от една страна, действително да ги обгрижвам, от друга страна се чувствам задължена да бъда добър пример. И да кажа, хора, аз това, което го мисля и което го живея, това съм аз. И по този начин се получава едно перпето мобиле. За мен това е начинът да показваш, че обичаш и уважаваш себе си. Никога не съм била по-щастлива в момента от този момент. И наистина аз исках да намеря своето и се чувствам все едно съм намерила своето. Това, което правя. Аз години наред съм била предучилищен педагог и съм обожавала работата с децата. Но това ме изпълва по друг начин. Аз не се виждам на 65 години на килимчето с децата, докато с голямо удоволствие смятам да предам всичко, което съм научила и на което съм способна на други хора, които са били или са в такава ситуация, в която съм аз. Как се виждаш на 65? Точно това иска да ти кажа. Надявам се да съм първо да продължавам да имам същия щак за живот, какъвто имам в момента. Второ ми се иска наистина да бъда полезна. Когато човек прави неща за другите хора, това е невероятно, това дава много сила. И когато виждаш, че помагаш на хората, това те зарежда. И като една молекула изпълваш, да, и искаш още да направиш. И ми се иска да продължавам. Аз в момента наистина се чувствам толкова щастлива, че мога да работя от вкъщи. Защото мога да си направя някои неща съвсем банално. Просто
да сложа да се зареди една миялна машина, пералнята, да напазарувам и същевременно да си работя. Това никога не съм го имала като възможност. И за мен това е толкова приятно да съчетавам женската си функция, да водя едно домакинство с моето си, да бъда жена, която помага на други жени, която и заплащат за това, която прави семинари, която се интересува да увеличи обема от информация, която има, да бъде по-добра версия на себе си. Това ми Да. изпълва с огромна, огромна радост. Това е нещо, което ме прави. Това е красиво, много красиво. Просто Наистина. и ни осмисля битието и житието по всякакъв начин. Наистина, осмисля ни много неща. А когато усещаме, че има смисъл, тогава ние се чувстваме много щастливи. А, Да, реализирани. И то по да, един красив начин, по един съвсем различен начин. Преди като работех, каква е тайната на моят красив маникюр? Докато бях детска учителка, никога нямах възможността да си направя часове, които да пасат. Толкова много работех, че никога няма. Тук в Австрия събота, неделя са почивни дни. В да. смисъл, нали, работно време. Ще кажеш една дреболия, да, обаче аз съм една суетна жена. Аз искам да бъда красива. Аз искам да имам неща, които да ме радват, като погледна аз в огледалото, да ми се усмихне една хубава жена. И за това обожавам и това, което правиш ти, защото ти даваш не само съвети, ти не правиш само хората по-красиви, но ти им даваш и съвети. И на мен много ми харесва сега, че мога да си определя кога да отида, да си направя маникюр. Мога да си разпределя време по начин, по който на мен ми е удобно. Да. Защото и в единия случай получаваш пари, в другия получаваш пари, но в този случай ти имаш свободата на твоето време. Може да прецениш кога, какво да направиш и точно това е, че можеш да отидеш и да плуваш, може да отидеш и да спортуваш, може да отидеш да си напазаруваш качествена храна във време, в което на тебе ти е удобно. Иначе си наистина затворен в един цикъл, в който трябва да стигнеш до една работа за един час, в много големи задръствания. Много е трудно. Това всичкото напряга и те изморява. Дългия път до работата и обратно, един час до работата, един час до обратно, това са 2 часа, които идват допълнително към твоето работно време. Ако е 1 час, ако е повече, Да. и за нас, жените, е важно да имаме красота и чистота в дома. Хубаво е да имаш време да се погрижиш за себе си, да си направиш един масаж. Тези неща, които изглеждат като лукс, могат да станат като всекидневие, ако ти си пренаредиш приоритетите. За мен това как се чувстваш и как изглеждаш е въпрос на приоритет. И за това и в клуба, в който сме Бени клуб, просто Аха Бени клуб, много говорим за това как да си разпределим приоритети. Ако ти си винаги на последно место и никога не оставаш за себе си време, няма как да се чувстваш добре. Рано или късно идва равносметката. Това е казус Къде? за много, казвам пак жени, защото като че ли по-голям процент от жените страдат от този проблем. Мгм. Да, Свикнали са да така е. са в позицията на жертва, свикнали са да са в позицията на това да се нагърбват с много чанти, с много товари. Не могат да си позволят, ето в преносния смисъл, не могат да си позволят да бъдат слаби. Да. Отличен Слаби. опит го знам. Да, отличен опит го знам. Защото точно това е тук връзката слаб с слаб, Да, тежък с тежък. Много, много свързани са тези и метафората и буквалния смисъл, наистина. така е. Така е. И когато се научим да бъдем слаби и да сме крехки, тогава идва и нашата физическа крехкост. Така мисля аз. И има всички много да поработим върху това, но с търпение и с любов към себе си, без да има, както казваш, агресия, насилие. Защото агресията е в трета чакра. Там е и стомаха, и жлъчните Да, сокове. Там е жълтия цвят. И там е и срама.
Когато трета чакра ни страда, страда защото има срам. Понякога е в прекомерност, понякога е в недостатъчност. А срамът може да е нещо, което толкова много да ни е срам, че да се претоварваме, за да не ни е срам. Или да се претоварваме по друг начин. Значи единият вариант е прекомерно много грижа за себе си, за да не се изложим, за да не се Да, сърпваме, да, нали? Това е да, едната крайност. да, Тоест бърнаутването, ам, да, прекаленото, нали? Дори там може да се каже, че и атлета е там. Нали, силовия атлет. да, да, Но да, има и другия срам, пък другата крайност, срамуваме се от себе си, от нашата визия. И това е пък едното е в прекомерност, другото е в недостатъчност. И там могат да дойдат и килограмите, и тогава пък се товарим не с това да спортуваме, ами по-скоро се товарим с аз и това мога, и това мога, и това да нося, и това, и това, и това. Нагърбваме се с хиляда неща и нямам време за нас си. да. По-скоро И се заради одобряваме. другите се товарим. Да, да. Аз мисля, че това е много подценяван фактор. Две неща исках да ти споделя в тази връзка. Едното е, че като архетип ние просто имаме нужда, жените, имаме нужда от почивка. И много по-различни сме от мъжете. Мъжете си почиват и се разтоварват, когато са дени. Когато те действат, тогава има едно отпускане на духа. При нас, жените, когато се претоварваме с задачи и няма кой да ги поеме, не умееме да ги делегираме, точно което казваш ти като комплекс, аз трябва всичко да направя, аз съм силна, очаква се от мене, тогава се получава една умора, която идва не само на физическо ниво, ами на психическо. М. И тогава всъщност престава да ни бъде важно. Най-важните неща престават да ни бъдат важни. Това да се върнеш вкъщи, да създадеш една хубава атмосфера, М. да кажеш две-три думи на децата си, да ги чуеш кой как е. Затова се иска енергия. И Да. когато вече в един момент толкова много неща сме поели, че ние не можем да ги правим, ние се проморяваме и просто се едно блокваме и на нас ни все тая. Ма дали ще отслабваме, ма дали диета, ма си викаш майната му чака да дигне краката, малко да се отпуснат с 2 минути Да. и това е моментът, в който предаваш себе си. М. Това е много важно да наблюдаваме как се чувстваме. А другото, което исках да кажа във връзка с това, което ти изложи, че да, наистина има голямо значение как се виждаме. Какво искаме какво всъщност искаме, дали искаме да бъдем спокойни и да излъчваме щастие и да се развиваме, или просто оставяме на живота да ни завърти като завъртележка, защото наистина е тъжно, обаче в 95% от ежедневието ние сме на автопилот. М. И всъщност няма и значение. Някой казва, че са 90%, други казват, че 90%. Няма значение. Толкова много ние минаваме на автопилот и не мислиме за нещата. М. Оставаме се така, просто ден да мине, друг да дойде. В момента, в който решиш, искам да бъда щастлив или щастлива, и искам М. да си го дам на себе си, как да си го дам, и започнеш да мислиш за тия неща, ти започваш да надграждаш. И за мен този период, този момент е много важен, защото колкото повече надграждаш, толкова по-малко устаряваш. Ако пуснеш ли се по автопилота и се почнеш да интересуваш само от хапчетата, кръвното, главоболието, тогава ти се губиш в цялата картина. Тебе те няма. Да. И започваме да устаряваме ментално, защото изобщо не се опитваме да научиме нещо ново, да опитаме нещо ново, да си дадеме някакъв друг шанс, да по друг начин да стигнем до това, което искаме да сме. Много е важно да имаме винаги цели и да се опитаме да ги постигнем, защото тогава ние се развиваме и защото тогава има смисъл да живееме и това ни удължава живота. Мислиш ли, че много често жената толкова много се натоварва, че започва нейното тяло да страда, защото се обърква, че
започва да се държи като а, в чужда кожа, все едно в мъжка кожа. И тялото почва да си казва, опа, мъж ли ставам, какво става? И започва да се разболява точно заради това. Да, мисля, че това са много фактори, които влияят. Ако приемем по квантов път, че ние създаваме нашия живот, Да. виждайки едни неща според лупата на нашите програми, ти си мислиш, че нещо е правилно и искаш да оправдаеш някакви очаквания Да. и си създаваш тази реалност. Да. И за съжаление, много често, примерно, се оказва, че ти ако просто си казала на твоя мъж, ами, може ли да ми помогнеш, той ще да ти откликне. Разбира Но се, ти, да. имайки предвид, Че всичко примерно, мога да си някаква роля. направя сам. Да. И не само това, примерно някакъв спомен, как нали, майка ти и баща ти са се карали, той какво е казал, тя какво е казал. Ти имаш някаква програма в главата и ти всъщност реагираш по този начин, защото имаш тая програма. А той човека няма нищо общо с тая програма. И Да. просто в един момент се гледа там, че нещо си фучиш в кухнята и си правиш някакви неща и си вика, чакай да се отдалеча, нали, да оставя да й мине. Много често Да. мъжете викат, чакай да й мине малко, защото усеща, че ние сме по-емоционални. Да. Ние наистина сме по-емоционалните. И ти си викаш, той не се интересува от мен. И си работиш, ти в главата си имаш някаква програма. И съответно, когато тези неща се наслагват с времето, ти влизаш в друга функция, просто наистина приемаш много мъжки черти, които допълнително от нещата се потвърждават и тогава наистина става така, че твоите мисли стават твоята реалност. Точно така. И тялото съответно се опитва да се напасва. Нашето тяло е гениално. Да. Гениално е. И както само се лекува, ние сме свикнали с това чудо. Аз всеки път се очудвам как хората приемат нещата като даденост. Как раничката ще заздравее, щупената кост ще се заздравее, как двама души се събират и след това изведнъж да нова душа. Това са чудеса, това са всекидневни чудеса. И когато не слушаме природата, според мен никога не сме на печелившата страна. Много е важно да живеем в ритъма на природата, в ритъма на това, което се получава и да правим най-доброто с това. Най-тъжното е в момента, в който минеш едни определени години, че ти вече нататъка не виждаш тази прогрес, който би могъл да имаш примерно от 20, като гледаш към 40. Много ти благодаря за хубавото време, което прекарах. Просто не го усетих с теб и точно такова очакване имах. Така че ми беше много, много приятно да споделиме мисли, енергия и ще се радвам и на други следващи срещи, в които да продължиме по други теми да си бърборим. Тепърва ще се срещаме отново и има още много, много да си разкажем. Благодаря ти, че беше мой гост и винаги си добре дошла. Много ти благодаря за хубавото време, което прекарах. Просто не го усетих с теб и точно такова очакване имах. Така че ми беше много, много приятно да споделиме мисли, енергия и ще се радвам и на други следващи срещи, в които да продължиме по други теми да си бърборим.